И здравейте хора, аз съм Валбер Белен. Днес ще ви покажа как да си изтеглите мап на Майнкрафт. И сега трябва да влезете в Google и така. И напишете Minecraft Maps. Minecraft Maps. И ви излиза ето този сайт и тук има мапа, ви избирате си отгоре, например аз избирам City. И, нали, намирате някой готин, например ето този, но ако ви излезе така нова страница, това така не става. Някои мапове не стават. Да видите това. Повечето са така, ама не. Това да не е Америка, бахме огромния мап. Не. Дай да си намерим някой друг. Пази. И гледате задължително Minecraft версион, защото може да не стане. Hello, Zamba. Games. Ето, например, видно да стане, че това ми изгледа готино. Аре, стига, бе. Сигурно последните мапове. О, това е супер готино, бе. И ето това става, например, версия 1.2. Натискате запиши. Чакай, не това, докато то ви зареди, си пускате Майнкрафта. Това доста готино ми изглежда. Това е Титаник или 1.10.2. Титаник. Винаги съм искал да имам Титаник. Това е готино. О! Ма това е тишърт пак, нали? И изваждате това, после минимализирате стига. Това го изкарвате на началния си екран, после влезете в компютър и тук пишете .Minecraft променя, така кои са проценти. Трябва да направим така. Аз не съм чувал за първи път виждам мап такъв Титаник. Трябва да намерите една папка, къде си се сложили. Ето, например, това е моята, ето я. И после отивате в сервер и това го слагате ето тук най-долу. После Майнкрафта натискате Single Player, ето го Титаник. Да влезем да го видим тъпия Титаник, че направо днеска е. Титаник, къде си е? Изрод. What? Ето е направим мапа. Аз съм на Титаник. Покорявам върховете. Да го видим как е. О май гад, това е много готино е. Да се да го разгледаме. Това какво е? Бе, много ме интересува. Искам да го видя отвътре, имам предвид къщите и нещо такова. Бау, и огромен. Аз си живея така тъпна готина картинка. Да имаш един телевизор, ще да е добре.
Това са ми селските дрехи, които дойдох при Титаник. Искам да видя на нищо на Титаник. Така. Тази стая е прекалено готина. А тук защо сме черни, когато скачиш се едно с някаква нинджа? D20, D19... че това е направо все едно един мол. Дек. Крелрунс. Какво е? Бах, му ставите. Крелрун 8. Уоу. Това е супер готино направено. Да го разгледаме тук. Вау. Много бъгнато. Предупреждавам ви, не дей лягайте там. Лягайте си долу. Така. Нещо друго. Не. Един път имаше един мап, който имаше един мол. Много готино беше. На балчета ли сме? Ние сме вече най-долу. Да бъде построен. Трети клас. Че тук да не се прави. Знаете ония неща. Да видим. 244 става. Вау. Ах, му ставите, хора. Живее тук. Не, разбира се. И това ще от мен, дано ви харесал клипчето. Само да влезем и тук. И това беше от мен, дано ви помогнало нещо. Ако... всъщност ще ви дам линк за мапа и чао.